И какво са хора? Аз съм Стоян и днес ще играем House Slipper. Понеже получих коментар от моя приятел LegoFanBG, Ангел накратко. Значи, той ми каза, че наистина е изкефил поред House Slipper. Мен много ме зарадва това, че има поне хора, които я харесват. Ето, главната стая направих. Не съм получил коментари за тази стая, но Коскане Пури ще направя банята и ще обзавезе с мебели. И тази стая остава загадка, ако до още един епизод, като направиш другата, утре ще играем или Майнкрафт, или една друга игра. Да. И мисля, че сега е идеалното време да започнем на мисия. Work. Коя е най-скъпата игра? Аз па е скъпата. Най-скъпата работа. Най-скъпата работа тази. А, what the fuck? Та тракам. What? Това хора много умни. Добре, нищо, човек, така решай, така нищо накарай. Имаме само две стаи да правим, това е добре. Мисля, започвам с тази и сега трябва да затворим вратата. Има си копче, затова е намазано сипно с ръката. Нека да почвам да затворим вратата. Затворена ли? Затворена е. Право затворена е. И... Да, нека да продадем първо мебелите, въпреки че не изкараме пари. Просто са стари. Прозорците сигурно трябва да сменим. Той трябва. Нещо поле няма. Така, Whopper Jack Crab. Хора ще търса в момента търса какво трябваше да купим. Ето ва. Еба си му. Не там бе. Тук. What the fuck? Да. Добре. Не знаех, че точно такова ще ни трябва, но... Що ме? Да го направя поне. Добре. Да, кръво. Къде бе? Пич. Търк. Ми хора, аз търся в момента, не знам. Сега вие мога да виждате някъде аз... Е, го бе! И, очите ми изкара. Сте цигански ротиер. Позле сме от турците да го е. Не, хора, поне колко обратително. Ами, какво това? Нали, ще изкарам па 400 нещо. Карпет ликс. Карпет ликс.
Но съм зле, значи. Ето го. Ох, ужас. Това е отвратително. Така, хора. А вот шоур. Абе, какво е това пул? Или басейн, нещо ли там? Вижте си. А, то не казахте, бе. Ти е България, хора, ти е България. Това е САЩ, Канада, Русия, Китай. Това е Черно море, това е България, това е Гърция. На екстенчета. Как хора, вече сме от 9 минути. Как хора?
Как хора сега ще купим предета? И така, хора. Какво стана? Ами, пробвам клипа още на ревюто на стойката ми. Нещо стана и много опитно да се обработва. И затова бая обработка нещо. Ниска бая пожени ще се спи. Така, аз си знам. Сложих цветето, ето я картината и сме готови с тази стайда. Ще да преминаваме към друга стара, си правя банята в моята къща и да приключим всъщност мен с така, нещо да не стане. Ще няма ми да дойде да си го таклам, това от една мога го засна, значи. Искам хемо да се обработи, хем да обработим да ги кичи и двата. Така... Тук какво е следното? Ама всичко от до трябва да продам. Абсолютно всичко.
тия хора. Как хора. Не му се изкушат никай. И това беше хора. Правих първата мисия, сега искам он веднага да си обзвъзда банята. Сега пускам вече епизод. Избрал съм същите почни музика. Ето това. Ето готово. Ето това беше клипа, надявам се да ви хареса. А така може да се абонирате за канала. Доставите палец и да коментирате да ви харесало. Да, направихме банята, направихме малко и да.
Това беше епизодът, не беше толкова дълъг, не беше толкова кратък и да. Чао!